Сега наш гост е Азедин Абделмола от Центъра за изследване на Ал Джазира. Той участва в международната конференция Софийски форум за сигурност. Нашият разговор се провежда на фона на продължаващото настъпление на Ислямска държава. Тя разширява постъпателно от територията си в последните дни. Повече от половината площ на Сирия е в нейните ръце. Добър ден! Военизираните групировки не са нещо ново за света. Известни са ни ИРА, ЕТА, червените кхмери. Сега обаче те са силно концентрирани в Близкия изток. Защо се получи така? Най-напред, благодаря ви за поканата. Да, както току-що казахте, радикализмът или военизираните групировки не са нищо ново. Истината е, че когато говорим за Близкия изток в днешно време, има условия за развитието на тези групировки. Но ако се върнем назад в историята и погледнем географията, ще видим, че някои групи са активни в Азия, Латинска Америка, Африка, Европа. Да не забравяме Ира в Ирландия, ЕТА в региона на Баските в Испания, червените кмери в Камбоджа, Япония, много други групи в Югоизточна Азия, Индия, в Африка. Дори не можем да им запомним имената. Но сега ние говорим за Близкия изток, защото повечето от операциите на тези групи са насочени именно към този регион. Какво прави военните групировки в Близкия изток толкова различни? Толкова различни са, защото те са много близо до нас. Виждаме ги по новините, понякога дори на живо, има видеозаписи, те дори филмират операциите си в реално време. Но те не са много по-различни. Те се борят за различни каузи, етнически, политически, идеологически, религиозни и се борят по същия начин, както всички останали групи. Но в Близкия изток в момента се провеждат големи промени, отколкото бяха тези промени преди 4 години. Това движение на промени започна благодарение на различни механизми. Динамиката на промените е малко по-различна. Това е само една от демонстрациите на промените. Режимите, които преди лансираха по-скоро стабилност, отколкото демокрация, като че ли не успяха сред арабската пролет да установят сигурни държави. Това ли е основната причина всъщност да се развилнеят така военните формирования? Нека да разделим въпроса. Първият въпрос е дали режимите лансират стабилност. Мисля, че е малко объркващо, ако го формулираме по този начин. Да, те лансират стабилност, но те искаха това да стане след като повечето от държавите в Близки изток станат независими след Втората световна война. Те искаха повече стабилност и за момент забравиха за демокрацията, за политическото участие. Те отвориха политическата система, но през тези десетилетия не се създаде никаква стабилност. Напротив, има масови протести в целия регион, които преди 4 години създадоха това, което нарекохме арабската пролет. Не успяха да постигнат стабилност и това доведе до големите промени в региона. А втората част от вашия въпрос беше, че арабската пролет се провали. Не, че тя се провали, но просто има някои недостатъци, има предизвикателства, пред които тя е изправена. Но мисля, че е твърде рано да се каже, че тя е неуспех. Знаем от историята, че всички големи промени продължават с години
години преди да се види резултата. Френската революция постига някои от своите цели едва след 70 години, а 4-5 години не са чак толкова дълъг период. Не е достатъчно дълго времето, за да може революцията да създаде своите успешни резултати. Примерно в Тунис. Там има до някъде успех при създаването на нова политическа система, която да включи по-големи, повече партии, по-големи групи от населението. Но в Либия, Египет, Йемен, Сирия все още арабската пролет продължава да се бори, за да се наложи. Има и отстъпление. И след втората вълна, мисля, че ще бъдем свидетели отново на арабска пролет. Дори в държавите, в които все още няма арабска пролет, не може да се каже, че те са имунизирани от промени. Така че промените ще продължат. Военните групировки, имам предвид най-вече Ислямска държава, не са ограничени в райони и географски области. Те нямат държава, но де-факто настъпват. С какво могат да бъдат ограничени? Да, вярно е. Ислямска държава в момента е най-влиятелната военизирана групировка в региона и може би в света. Според последните данни, 50 000 души от Европа, от Америка, от Африка и от други държави в Близкия изток се включват в техните редици. Това е ново явление, защото обикновено военизираните групи се борят за някаква кауза и те се придвижват наоколо в Афганистан, на Балканите, в Африка, но сега военизираните групи създават своя собствена държава и това е Ислямска държава. Тя се разширява. Вчера падна Палмира, а преди няколко дни падна Рамади в Ирак и сега те контролират един район, който е по-голям от много държави, включително по-голям и от самата Сирия. Те не могат веднага да създадат държава, защото това изисква и други предпоставки, включително финансиране. Но Ислямска държава в момента има различни източници на финансиране. Някои от държавите, които имат петрол, предоставят средства. Те си набавят средства от контрабанда с хора и продукти, пари, които им се предоставят от различни други държави, дарения от отделни хора или държави. Така че в недалечното бъдеще не виждам как Ислямска държава може да бъде сведена до един малък географски район. Трябва да има стратегия, която да се пребори с тази стратегия. Но това прави и Близки изток един център на тероризъм. Какво е решението? Близкия изток не е център на тероризъм. Има много терористични организации в Близкия изток, но Близкия изток също така има амбицията да се промени и то за добро. Има движения, които целят да се демократизира Близкия изток. Хората искат равенство, социална справедливост, достоинство, но тъй като техните амбиции са в продължение на години възпирани от диктатори, от диктаторски режими, младите търсят алтернативи. Те търсят начин да имат някакво влияние. И освен ако политическите системи в региона не се отворят, не дадат възможност на хората политически да участват, така че да се постигнат определени социални цели, ще продължаваме да сме свидетели на военизирани групировки в този регион. Благодаря за вашия коментар.